Здравейте! Ако получавате доходи по договори за лизинг, франчайз, факторинг или наем, нашата услуга за деклариране на тези доходи ще ви помогне да подадете годишна данъчна декларация на време, бързо и лесно. Доходи от лизинг и франчайз са когато предоставяте права върху търговски марки, търговски имена или други права срещу възнаграждение. Доходи от факторинг възникват при прехвърляне на вземания от доставки на стоки или услуги. Важно е да знаете, че 10% от вашите доходи се приспадат като нормативно признати разходи. Лицата, придобиващи доход, са задължени да заплатят 10% авансов данък до края на месеца, следващ 3-месечето, в което са получили доход. Например, ако имате доходи за януари, февруари и месец март, в месец април трябва да заплатите 10% авансов данък за това 3-месечие. Когато платецът на доходите е предприятие или самоосигуряващо се лице, те удържат и декларират данъка. Но ако платецът е физическо лице, данъкът се декларира от вас. Нашата услуга ще ви помогне да подадете декларацията си коректно и на време. След закупуване на услугата ще получите по имейл подробни указания какви документи трябва да ни предоставите. Благодарим ви за доверието. Ако имате въпроси, не се колебайте да се свържете с нас.